подкаст. Аз съм Симона Кръстева и това е Арт Детектив. Всяка седмица ще си говорим за визуални изкуства, поезия, музика, архитектура, съвременна култура и ролите, които те играят в нашето общество. От актуални новини и вътрешни прозрения до изложби и събития, с помощта на специални гости, Арт Детектив подбира големите истории на света. Днес ще говорим за изкуството на сцена и колко дълъг е пътя до Холивуд. Наш гост е известният български актьор Юлян Костов. Здравей, много се радвам да те видя. Здравей, аз също. Благодаря за поканата. Кога разбра, че твоето място е на сцената? <същата> бях, като бях малък, всъщност си играх много с едни войници и си режисирах собствени такива филми. А, после, станах, а, после бях огромен фен на фентези, сериали, филми, Властелина на пръстените, Матрицата, Междузвездни войни, това е живота ми. И, а... Но в последствие, но никога не, си не, и знаехме вся, с най добрия приятел Мартин Медникаров, който също е актьор в Англия. А, с него така сме си, знаехме всички реплики на Изус, на Гладиатора, на Матрицата. Такой си играехме постоянно, но може би защото нямаше примери такива в Холивуд. Нямаше българи, които да са пробили да имат успешни кариери. А, и може би заради това не съм си го представял, Никога не съм осъзнавал до 21-2 годишна възраст, че си актьора, е професия, която аджба, аз мога да работя. Аз <същ> всъщност, като бях в. Uh, Заминах за Холандия да уча бизнес-менеджмент, защото ме мързеше да уча нещо по-сложно. Просто ми звучеше uh, като нещо... Как, по, доста инертно за решението, понеже смятам, че доста млади хора не знаят, с кое се занимава. И бизнес-менеджмент е едно от най-клишираните. Уж ще спечелиш добри пари. Uh, неща, които може да изучаваш в бакалавъра си. И аз съгласих с uh, тази инертна моя мисъл и заминах за Холандия да бъда, нали, да си уча. Но там всъщност uh, и аз бях пловец на национален отбор на България, тренирах в ПСВ Айнховен в Холандия последствие и това не, всъщност това не е моята страст плуването. И затова реших да се откажа, исках да имам гаджета, исках да пия, да излизам, да ходя по партита, но бях в един малък гаден град на име Тилбург, в който а, а, не знам, някакво 20 000 граче градче, с много така затворени хора, м не ми допадна и във втората година, особено почти не съм излизал от а, почти съм излизал от стаята, почти развих астма, ми каза един лекар, защото и спях по 14-15 часа. Всъщност в този период много пъти гледах Черния рицар на Нолан, втория филм от прадицата на Батман и просто гледах толкова много пъти, че научих думите и тогава не, нямаше селфи камери. С една така с обратната камера се снимах как играя някой от монолозите на Жокера и изведнъж ми превключи нещо в мозъка, че чакай, чакай. Това може би е нещо, което аз мога да пробвам. Това ми харесва, what? Харесва ти това, с което се занимаваш. Беше много странно. Майка ми беше дала този съвет че работата ти е горе-долу 70-80% от съзнателния живот. Ти ми преминава в работа. Ако ти не си обичаш работата, ще си го изкарваш после на семейството си. И аз се послушах, родителите ми ме подкрепиха в това ново мое начинание и аз на 22 с завършил с бизнес менеджмент. Там хорих на едни курсове и малко метафорично, аз мисля, не, буквално си изгорих дипломата, но беше Буквално изгои, хвана, и. Ами викам си, няма да имам план Б, няма да имам лодка с която... Нали, тя беше една метафора на Ернан Кортес, когато е отишъл на, в Америките а, и почнали да се бият там с местните и те постоянно ги побеждавали, понеже са много повече хора и те се си, си, си качват на, на, на корабите и се връщат към Испания. А, но третия път, в който пристига, той казва изгорете корабите. Защото когато нямаш план Б, се бориш с зъби и ногти да оцелееш и да направиш плана. И аз тогава бях в този а, филм и си, <същ> и си няма да имам план Б, и си изгорих дипломата там бяхме на, на един купон с приятели вкъщи. Помага ли ти някой в кариерните ти избори или се доверяваш повече на интуицията си? А, екипът ти агент, менеджер, публицист. Ам, тези хора ти помагат в пъти ти за. В зависимост от това колко си заед и колко си ход в момента, всъщност винаги съм бил доста проактивен във всички решения в живота ми, свързани с кариерата ми, нещата, с които се занимавам от 6-7 години през компанията ми Jupiter Lights. Така започна компанията, че а, реших да първо да произвеждам такива неща а, за, за собствения си шоурио, за да покажа какво мога. И втората причина беше да организирам въркшопи, които ам, дават сила на актьорите, където те не се притесняват. Исках да, понеже съм ходил на такива въркшопи и е много спек, и аз исках, викам, моите въркшопи ще са много яки. Да. И а така се случи в последствие с кастинг режисьорите, с които работи и организирам за тях, както и с актинг школите, които съм водил в България 7 пъти, най-добрата актинг школа в Америка – Антони Майндел Актерс Workshop на българските актьори на световна сцена? О, разбира се. През годините има такива пробиви, но, но смятам, че този пробив, който Мария направи, е толкова галактически. А, с Мария направих кастинга за «Борът», бях в апартамент си в Беверли Хилс тогава, тъй като се бях преместил в Лос-Анджелес. Всъщност Мария беше една от 60-70 актриси в България, които успях да организирам за 3 дни на грешния таймзон да, да се случат нещата. Познавам доста хора и, и в Англия, и в България. Дори ми смятам, че повече хора познавам в Англия и в а, международната индустрия. Но последно време се запознах и с доста български актьори, които ми правят страхотно впечатление. Ние сме супер талантлива нация. Какви са най драстичните роли, които си правил? В «Син на друга майка», където игра историческа личност... А, Филдър Паликарпович Бури, а, който го наричат бил в последствие той е военопленник в остров Джерзи по време на нацистската окупация на английската територия. Кога се прибрава в България? Възнамеряваш ли да останеш по-задълго? В България съм от а, март месец миналата година, пускасах емоционално с Лондон. В България всъщност се живее доста добре, а, се оказва. И ти знаеш също и ти си скъсала с Лондон наскоро. Но за сега съм тук. Обмислям да се преместя в Мадрид след пандемията и да си направя база там след 5 50 години. Кога и къде може да те гледаме? Можете да ме гледате. Още днес в новия сериал Сянка и Кост по Netflix, който днес му е премиерата. Това е новия такъв голям флагшип фентази сериал на Netflix, базиран на бестселър книгите според New York Times на Ли Дуго, които са трилогия за Гриша Вселената. А, сърцелом. Сърцеразбивач, също ме наричат. Но сърцеразбивачите всъщност буквално разбиват сърца за около 2-3 секунди и са най-страшните войници във втората армия на кралство Равка или царство Равка, в което се намираме. Много интересно. Нямаме търпение да те гледаме колко време се подготвяше за ролята и как се яви на кастинга? Как се почувства, когато ти съобщиха, че си избран? Беше точно преди последния кадър, всъщност, в който само трябваше да пуша в началото. Ми, ми звънна агента ми ми каза, че съм спечелил ролята. А как стана кастинга? Да, стана по-нормалния начин. Агентът Ти звъни, имаш кастинг, отиваш, смачках ги, тръгнах си. Те ми казаха, много си стар, много си млад за тая роля, ще ти вземем за една друга роля. На, нали, бях първо в ролята на Иван, сега после бях в ролята на... Федюр, uh, Камински. Естествено, много се изкефих, беше яко, че бях и на сет, като се случи. И всъщност uh, заминах да снимам, а те искаха да го направя с... Uh, да не съм с американски или британски акцент, ами с някакъв мой си уш, източноевропейски. европейски. Измисля, добре. Може да ни кажеш няколко думи само. Но no, if I just... If I just um, beautiful journalist from Art Detective, I, I will speak something like this, where it's, it's something like an accent, but you don't really know where I'm from. I am somewhere from Europe, but you're not entirely sure. Може ли да дадеш съвет на младите актьори? Да не се отказват, а, да вярват в най-големите си мечти, в които, в които могат да, да създаде ума им защото си мисля, че ние сме толкова големи, колкото мечтите ни и а, да си помагат, да не си завиждат, защото единственият човек, с който си в конкуренция, когато си артист, според мен си ти самия и колко далеч може да се пушнеш, за, за да стигнеш от, постоянно да разширяваш комфортната си зона и да правиш все неща, които те плашат. Много ти благодарим за това участие. На гости ни бе успелият български актьор зад граница който е не само звезда от малки и големи екран, но и откривател на таланти. Върнал се е тук, защото смята, че в България се живее добре. Пожелаваме му успех на премиерата на филма «Сянка и кос», която е днес. Следващата седмица ще говорим за архитектура. Изкуството, което е неподвластно на времето. Какви са новостите в екологичното строителство, ще ни разкаже архитект Пламен Мирянов, чиято мисия е да представи България по света. Може да ни слушате в страницата на БНТ, Spotify, Apple, Google Play, както и да ни гледате в YouTube. Следвайте ни в социалните мрежи на БНТ, за да разбирате за следващите ни гости. Присъедини се в търсенето с Art Detective. Подкаст